тръгне да. Добре, движиме лекичко. Подскача. Няма да стане нагоре. Няма да стане нагоре. Нали ти казах камелица, бе? Сега се опитваме тук нагоре съм малко да видя дали ще стане. Тук съм на долното разклонение камелица, се опитвам да проходя, че никой не е минавал. Ми е гъдал. Светнах ти, пуснах ти мигач, всичко. Ще видиш, има едни хора, да. Правя партини тук в момента, айде. Айде, миличко. До тук ли? Турбинката, ах, миличката ми. Я така. Я напърво да видим. Не. Така леко. То си е над 30 сантима, бе. Добре, я втора. Давай. Давай. Добре, подскача. Ще я върна пак 2 метра. Може би още 10 метра е проблемното. Я пак. Айде, миличка, давай. Давай. Браво, котенце, давай. Добре, минахме още 5 метра. След малко съм горе. Така, партинка, че айде от цяла партинката. Айде. Давай. Давай, миличко, давай. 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 Бил затворен път. Глупости на търкалет. Затворен е. За кой? Добре, до тук. Айде. Доволно. Бати за 5 метра ли? Няма да искаш, бе, коте. Трябва да влезем в партината. Добре. Движиме се. Леко по леко. Давай. Давай, още 10 метра остана и вече на долнище. Давай. Тук е голяма преспа. Добре. Малко назад. Така. Давай. Добре. И бати, още 5 метра ще ги взема, бе. Бати, за какво съм си купил джип, ако не минам 5 метра? Добре. Преспата е добра. 90 градуса без малко, перфектно се движиме. Но тук е на 40 сантима.
малко се засила 2-3 метра. Добре. Мисля, че това е тук. И ако може на втора да тръгна. На втора потъва. Потъва. Давай. Буф, преспата. Добре, още 1 метър взехме нагоре. Хижа Септември. На звездица там сега само трябва да обърна, че е много дълбоко, тук е над 40 сантима. Нека да се връщаш отгоре наляво. Само моята, няма друга следа. Предните и задните гуми, където съм урал. Сега е. Да, сега идвам само да обърна и идвам. Пише Елица, пише табелка, има Елица и какво беше Септември. Сега идвам. Идвам, сега идвам. Данчето има сигурно лето долу. Тук трябва да обърнем. Как бие?